Здравейте хора, аз съм Ехоп, тук с мен не Ендербой. Днеска играем китпишик, скъсаме. Чакай, аз си оправя лага, че ме лаги ужасно. Един репна от мене. Нали? Къв, сериозно, аз веднага слязох и някакъв ме удари и ме запали. На половинка съм. Добре, какъв е този бе? Зад мен няма никой, пак ме ударя някой. Още в началото ще рейдваш на клипа. Извинете за гласа ми. Кой наби, не знам. Индианец! Индиана Джонс! Идва танкерите. Остай ма. Някакъв с кожена броня ма гони, май беше Сноуман той. Добре, ти са Сноумани, па са с железни мечи, бахче. Аз не виждам къде съм от тебе, всичко напаля. Аз съм Пайро. Ето те тако те убиха и мен. И аз съм пред тебе. И ти ли си Пайро? Пайро. А той ги запалва. Че съм добър с лъка повече отколкото боя. Аз съм боя по-добър. Аз за лъка. Все пак съм... Видях, че имаш клип на Team Fortress. Трябва да си... Не знаеш как се активиращата с десния бутон на мишката? Ама аз не знам как да го махна. Ние тук ги запалваме. Един огъзък го оцелих. Здрасти. Кой ме оцели? Не съм аз. Не, убита. Ще го целя в газа. Слотман. Стягам се. Чакай, че тук един сок и една чаша ми пречат на бюрото ми. Защото на който знае ма мързи да си изчиста стаята. Ти къде си? Видяхте, че те убиват и... Аз видях един Айрон броня. Да, той се нарича Свордсман. Аз ще остана без стрели. Аз забравям защо. Те са хакери, как са по-бързи от мене? Сноуман. Той май да Кристопас го има хака за бързо бягане. Той направо с хака Word. То аз го нямам сякаш. Аз не си старам хаково. Нинджа! Тук има нинджа! Ако не ме бях казал за хака Word, нямаше да се го изтегли. Той вика, че сам го е намерил. Намерил го е! Ама иначе нямаше да се досети за този хак. Добре, че аз му казах и той сам се... Аз взех кит нинджата. Знаеш колко я кит нинджа? Когато си сложиш, той сигнализатора, и бронята ти става невидима, и името ти става невидимо, и оръжията. И ставаш по-бърз. Айде, и мой да виждаш ден. Изи. Айде, я рипнаха всички. Вече ми се вижда меча. То Сноумен бил... Ама бронята не. Вече се виждам цели. Слабост ми даде, като ми свърши ефект. Не! Остай нинджата намера.
Добре, че къде си? Хоп. Ето те. Чакай. Здрасти. Чуваш ли ме? Хоп. Ехо. Чуваш ли ме? Да, чувам те и сега си ме бил. Няма само веднъж ще удари, за да ме чуеш. Чухте и от хилядния път, и от първия, и от никой. Защо не отговаряш? Защото се биех. Вай, гонят там! Кой не гонят? Мене ма гонят, тебе не те гонят. Аз вече скочих. Да стана ли невидим? Или не? Аз стана невидим. Не, меча ми се вижда, по принцип. Дед само броните изчезват. Идваме на гости. Айде, убих един. Бавност ми даде. Защото се виждам вече. Трябва да се зареди. Трябва да чакам много време. Той дори не мога цели пък ме уби. Може би хак. Ако има такъв де. Айде. Айде, нинджа, активирай се. Трябва да изчакам още. Мен с снежни топки ме убиват тя с нормалните. Идваме на гости. Супер, убих един със скин на Фокси. Вече не съм невидим. Аз ги спомня, между другото. Не, аз сякаш си не ги спомня. Здрасти. Чакай, ще го настигна. Айде. Супер. 3 в една игра за сега. Къде си, бе? Сега ще се сменя купичките. Останах само с 3. Мен ме убиха. Стига с този, бе! Майка! Аз вземам пайрото. Пусна се щита. Нинджата е по-силна от спайрото, но...
Добре, как сноуманите само с топки могат да ме убият? Аз съм си пуснал режима за нинджа. А тук има хакери, как ме виждат, като съм невидим? Здрасти, виждам те. Ела бързо. Тази къща не е много добра идея, но хубаво. Идват май насам. Ти ме запали! И ти ме запали! Бързо ела. Май двамата се запалихме. Ама аз оживях. Те се опитват да настрелят. Не! Убиха ме. В къщата. Пак аз убих един пред къщата. Аз съм арчер. Нинджа виждам тука. Да бе, хакери ме казват, два удара ще ме убият с... Той ще ме... Те са значи като моя пурът, и те ме ударят два пъти, не умират, умирам. А пък аз ги ударям два пъти, пък те не умират. Това е баше ми честото бе. Вие хакери са. Може би са, защото не съм бил там да видя. Здрасти, аз съм отново за теб. Убихме го. Да се връщаш. Айде в къщата. Или не. Айде бе. Дебел. Айде убих един с лъка. Гледай. Те с гаджета ли са, че се пазят? Да, те са тим. Ти момиче иска да ме убие. Ти момиче ли е изобщо? Дето е със Соня. Някакъв скочи умря. Някой ме бил долу. Аз избирам арчера, че има безкрай стрели. Айде ти обиден. За малко да те застрелям. Този пингвин пази тъсли и тосли, не знам. Да, пингвина, аз го бях видял, той ме беше убил. Те с гаджета ли са, бе? То май има едни гаджета. Путки ли са, къса? Келеши ли са? Знаеш ли какво е келеш? А ти? Да, нисък човек. Или малък, може да се каже също. Не, да. Ма пак са си келеши. И лапета.
Макар да е едно и също май. Аз съм взел нинджата. Аз съм взел тези гаджета или там какви са, почват да ме дразнат. Има някакъв трол, дето ти се беше с него. Имаше един, дето го убих и друг и трола ме убих, защото бях на малко. Добре, аз съм пред спална. Ти е. Чакам да видя дали ти ще дойдеш. Его този пингвин. Ето, ти са Слотман. Какво? Милето започна вече. Някакъв се пише Крашбър. Да, Краш Бърн, аз го бях видял. Той има една игра Краш Бърн. Не, тя е Крашен Бърн. Аз виждам танкове. Добре. Бащи хакерите невидими са и ти не ги виждаш, тъй и те те убиват. Зад мен няма никой и пак някой успява да ме убие. Айде бе, глупа фарча. Ще убия, ще продам. Ще продам на пазара за 5 стинки. Убил го. Никой нямаше да го купи. Видях един начер и той почна да го бие и да го обижда. Почва да ми лагва. Рап съм на 18. Майка ти бе, като слаг бе. Мисля, той да е от типа. Ела на спаун. Аз съм на оная водичка. Умри, ела на спауна, че Ти мене и сега ще ме убият. Някой ме напада да стои. Айде и паднах от високо. Айде, идваш ли? Само да си взема кит. Аз ще взема арчера. Добре, при тебе съм. Това ли ще е края на епизода? Да. И това беше от нас. И чао.